Читалището в селото проявиха инициативност и намериха сили да организират днешното събитие. Празник под надслов. Гумушник, любимо мое село. Сгушено в прегръдката на Троянския Балкан, на 20 км източно от общинския център Троян, селището е със съхранена природа и културно-исторически забележителности от епохата на българското възраждане. Впечатляващият църковен храм с забележителния си резбован иконостас. Възстановеното килийно училище, паметникът на загиналите жители на селото на парахода Титаник. Паметниците на загиналите комушнери във войните за национално обединение оформят една архитектурна и историческа среда, която би правила чест на всяко населено място. Чистия въздух и топлото отношение на местните хора водят в Гумушник много заселници от Плевен, Троян, Ловеч, Велико Търново, София, Русе, които строят тук своите къщи и вили и допринасят за развитието на селото. В началото на празника нека посрещнем знамето на село Гумушник. Thank you.
началото на празничното събитие отец Войден Бошков от Троянската църква Света Параскева ще отслужи молебен за здраве и благоденствие на присъстващите. Благословен нашият Бог, всякога сега и винаги, увек.